Продължава Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Ганев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Сега вие няма да може да видите тези кадри, които ще пуснем, но нашите зрители ще ги видят. Протеста на Възраждане. Знаете, Възраждане протестират пред Конституционния съд. Протестът е организиран от тях, а поводът е, че Конституционния съд се очаква да се произнесе по жалбата на партията срещу отхвърлянето на референдума за запазване на българския лев. Как коментирате всичко това, което се случва? Подозирам, че сте хвърлили едно око над цялата тази протестна акция. Засипаха с Оборска тор портата на Конституционния съд. Една кола виждаме в момента на драска на оставка предатели. Огън гори. Ами, моето виждане за това, което правят хората от Възраждане в момента е, че показват лека непоследователност. Когато някое решение на Конституционния съд им харесва, примерно това за мандатите от преди две седмици, те казват, ето остана поне една институция в България, дето суверенитета и всичките там лакърдии, които те си приказват. Когато обаче не им хареса решението, хвърлят тор. Според мен е крайно непоследователно. Или е независима институцията, или не е. Или е представител на българския суверенитет, или не е. Независимо дали ни отърва или не ни отърва решението по конкретен казус. Иначе, що се отнася до самото обжалване от страна Възраждане на това решение на Народното събрание да не придвижи референдума за еврото, както е известен, защото той референдум противоречи на закона, на международни договори и на самата Конституция. За мен решението на Конституционния съд е елементарно, да видим какво ще се произнесе, но най-многото, което може да стане, е да каже, че е имало някаква непрецизност при самото гласуване и да го върне за прегласуване. Но не мисля, че по същество Конституционният съд ще каже, че не е правилно решението да не се придвижва референдума. Имат ли аргументи Възраждане да настояват да се запази българския лев, да се попитат българските граждани и изобщо цялата им визия за това България да остане с българския лев? До далечните 43-та година, ако не ме лъже паметта, е посочено в референдума. Те изначално нямат сериозни аргументи, затова им се налага да хвърлят тор. А пък защо се отнася до 43-та, пък затова пък съвсем пахичняват аргументи. Нали, аргументът им казва, как беше, че по някаква магическа причина, която само те си разбират, са казали, че не може една страна да се присъединява към паричен съюз, преди да е на 90% стандарта на живот стигнал средното ниво за този съюз. Това може да важи за валутна зона, но със сигурност е абсолютно несъстоятелен аргумент за след като вече си във валутната зона, която България е от 26 години насам, тя е в зоната на еврото, да не се присъедини към паричния съюз, който и дава само повече права и ни отнема нищо в случая с валутния борд. Просто не съществуват такива аргументи. А най-вероятно България стига тези 90% доста по-рано от 2043 година, ама да не съм свръхоптимист. Добре, и на финал на нашия разговор чувате със сигурност какво казват някои икономисти. Абсолютно категорични са в мнението си, че България няма да се справи с инфлацията и намаляването на инфлацията, за да влезе на 1 януари 2025 година в еврозоната. Подобно, конкретно и категорично, бих казала, мнение изрази Симеон Дянков в нашето студио преди ден-два, че конвергентният доклад ще е отрицателен. Нещо повече даже. При тази ситуация дори финансовия министър би следвало да си подаде оставката. Изключително много уважавам господин Дянков, като един от най-световно известните български икономисти, между другото. Но в случая не съм съгласен и по двете неща с него. Давайте по първото, защото то е важното в случая, чисто икономически. Да, няма никаква причина поради невлизане в еврозона финансовия министър да си подава оставката. Виж, ако не се изпълни бюджета, тогава е съвсем различно. Казвате да се справи България с инфлацията. Това би било валидно, ако България имаше независима парична политика и наистина от държавата зависи да се справи с това. Само дето България няма. Инфлацията е предимно външно зададен показател за България. Той не е показател, който се управлява от конкретна държавна политика. Тоест въпросът е как ще се случи инфлацията.
Към момента сме извън критерия, разбира се. Приближаваме се към него с определена скорост, която в моите очи не е малка, в очи на други хора е твърде бавна. Към май месец данните най-вероятно може би ще покажат близко до критерия, но не е изцяло вътре в него. Но България може да поиска конвергентен доклад във всеки един момент. Това е нещо, което се пропуска. Тоест дори доклада, който ще излезе през юни, но ще е с данните до май, да не ни показва вътре в критерия. Ние можем през септември да си поискаме доклад. И ако излезем в критерия, тогава, аз искам да чуя икономистите, които казват абсолютно сигурно до септември няма да сме влезли в критерия, тогава защо пък България да не стане член на еврозоната? Я ми обяснете нещо друго, защото аз не го разбирам. Разбира се, че не съм експерт икономист и затова ви задавам този въпрос, защото една голяма част от нашите зрители също може би не са експерти икономисти. Да. Защо се посочва месец март като този месец, в който ние трябва да сме покрили критерия, за да получим позитивния конвергентен доклад юни? Всъщност не март. Конвергентният доклад взима данните до последния момент, който е възможно да вземе данни преди самото написване или дори финализиране на доклада. А ако той ще излезе през юни, най-вероятно това ще са данните към май месец. Въпреки, че това не е сигурно, защото данните за май излизат в средата на самия юни. И се взима 12-месечната средногодишна инфлация за 12 месеца до края на самите данни. Затова съответния месец има значение. Много години към март се засичаше това. Впоследствие април. Сега, понеже малко се отлага доклада заради евроизборите, може да обхване и данните за май. Оттам идва, защото се месец средното за 12-те последни месеца разделено на средното за предходните 12 месеца и това формира критерия. И да обобщим сега, според вас, ние все още имаме възможността, която не е като някаква, не е като някакъв минимален шанс, а си имаме шанса да намалим инфлацията, да покрием критерия и 1 януари 25-та да сме в еврозоната. Само бих сменил не да намалим инфлацията, а тя да спадне. Добре, съгласна съм. Има такъв шанс. Разбира се, той не е огромен. Никой не си прави илюзии, че е 100% сигурно. Но в никакъв случай шанса не е и нула. В моята глава към момента изглежда нещата на 50-50. Пак звучи добре на фона на това, което се чува от експертите. Често казвам, при една година не бих му дал 50-50. Благодаря ви, господин Ганев, за този разговор. Пожелавам ви успешен работен ден. За временната комисия за нотариуса не остана време, но ще отправим този въпрос към други ваши експерти. В случая ползвахме експертизата ви като економист. Да, това категорично не е в моето поле на експертиза. Да. Благодаря ви. Благодаря ви, Георги Ганев. От Продължаваме промяната Демократична България. 11:04 отново сме вътре в новините, но няма да ги пропуснем. Затова отиваме сега към новините.